Родени са в Солун, Византия през 9 век, в семейството на адмирал Лъв и Мария. Методий е най-големият от 7-те сина, а Константин, който по-късно по време на монашество приема името Кирил, е най-малкия. През живота си те изпълняват множество мисии, но две от тях са от изключително голямо значение за народа ни. Те проповядват християнството сред различните народи, като превеждат Библията. По време на Великоморавската мисия при княз Ростислав през 863 г. Константин Кирил Философ създава глаголицата. Тя предава удивително точно звуковите особености на българската реч и е пригоден към особеностите на старобългарския език. Така той слага начало на просветното и книжовното им дело, а през 9 век Климент Охридски създава кирилицата в Преславската школа и я кръщава на учителя си свети Константин Кирил Философ. Кирил и Методий са канонизирани за светци, за превеждането и разпространяването на Библията, още през средните векове, от православната и от католическата църква. А през 1979 г. папа Йоан Павел II за покровители на Европа. През 886 г. трима ученици на светите брати Кирил и Методий получават подкрепа от цар Борис I и започват да създават школи, в които да обучават деца и младежи на новата българска азбука. През 893 г., разполагайки вече с необходимия брой образовани младежи и книги на славянски език, цар Борис I успял на Народен събор да издейства решение, с което българската азбука се обявява за официален език на държавата и църквата. През 10 век български мисионери успяват да наложат азбуката в Русия и в сръбските княжества. През 867 г. двамата брати отиват да защитят делото си в Рим, където полемичният дар на Кирил принуждава папа Адриан II да признае официално славянските езици и книги. През 1969 г. съществуват два празника – църковен на 11 май и светски на 24 май. Първите известни доказателства за честването на празника са намерени в арменски летопис от 1813 г., където е споменато честването на светите братя на 22 май 1803 г. в Шумен. А в Пловдив на 11 май по инициативата на Найден Геров за първи път в епархийското училище е организиран празник на Кирил и Методий. До година се навършват 170 години от това честване. През 1892 г. Стоян Михайловски написва текст на училищен химн с 14 куплета, а през 1900 г. Любомир Пипков пише музиката. 24 май на славянската писменост се отбелязва и в Русия. Чества се за първи път през 1986 г. по инициативата на Виталий Маслов. В Мурманск е най-северната точка, където има паметник на свети Кирил и Методий. През 1940 г. в София на площад Александър Невски се отслужил молебен, на който присъствали всички министри. В същия ден, в квартал Пясъците на Бургас, след молебена, словото за празника, хоровите песни и декламациите, всички деца, заедно с учителите си, начело с триколорното знаме и едно барабанче, манифестирали и пели из улиците на града. Часовите пред мавзолея се смеяват и фанфарите оповестяват началото на парада. Направена е голяма кошница, дръжката е овита в зеленина и божури, а вътре дечица цветя, облечени в зелени дрежки на главите им шапки като цветя, макове, маргаритки и синчец. По-нататък друга картина. Пак в кошница стои момиченце, облечено е в дълга бяла рокля с бяло венче на главата и стиска до сърцето си бяло гълъбче. Така описват манифестацията по случай 24 май през 1960 г. вестник Труд.